Сега да видим има ли място за етикет в зимната почивка. Зимната почивка съвсем не означава само ски и чай пред огнището. И през зимата работата продължава. Но нищо не ви пречи да съчетаете и двете неща. Колкото повече се постараете, толкова по-голям успех ви предстои. И тук си има правила. Например, ако вие сте инициатор на срещата, редно е да отстъпите на партньорите си да определят времето. А ако се срещате с чужденци, задължително е предварително да уточните езика, на който ще се преговаря. При първа среща домакините подаряват подаръци. Внимавайте да не са нито много скъпи, нито много евтини. Не е зле да знаете, че на Запад са много строги по въпросите с задълженията и пълномощията. Така че е доста важно да сте наясно докъде се простират пълномощията на човека срещу вас и да не искате от него да ви дава разрешение на въпроси, за които не може да поеме отговорност. За да не се стига до заспиване по време на важен разговор, все пак сте на почивка, не се преработвайте. 2 часа работа на ден са абсолютно достатъчни. Не само за този случай ще ви е полезно, ако се научите да контролирате езика на тялото си и се откажете от паразитните навици, като например да тупате с химикалка по листа си, да си оправяте вратовръзката или прическата и всякакви подобни действия, издаващи нервност или отекченост. Дясното място е почетното място, така че домакинът стои, върви и седи от лявата страна на госта, както и преводачът седи от лявата страна. Пожелаваме ви успех! И още веднъж, не забравяйте за детайлите. Всичко голямо на този свят се състои от множество малки неща. Има ли някакви специфични правила, които трябва да знаем, които трябва да спазваме, отивайки в планината?